здравейте! Мина всъщност първият ви матч в мъже, нали така, с футболен клуб Гранд Про. Как мина матча? Матчът беше много добре като за първи матч, за първи път с нови отбор мъжете и всичко беше хубаво. Ще продължаваме напред. Браво! Каква беше емоцията, която изпитахте, докато играехте на терена? Беше много приятно сред други по-големи. Това е. Доволен. Супер. Да опитате да кажат как е. Добре, всъщност как завърши, какъв е резултата от матча? Завърши 3-1 за опонентите. Стигна, за да останете с резултат съответно 1-3? Не ни достигна ръст. Те са много по-големи от нас. То на нас не е първи матч. Браво! А как се осмелихте да излезете на терена с толкова по-големи мъже от вас? Осмелихме се, защото трябва развитие и това са начините да се развиваме напред. Браво, деца! Вие всъщност колко сте големи? Енефи са на 14 години. Аз съм Станислав Янчев на 14. Николай Янчев на 14. Марин Драганов на 14.